С Стоил се запознахме в края на лятото покрай една идея за ски и сноуборд филм. Планът ни беше да обикаляме българските планини и да търсим нови места за каране. Към средата на февруари бяхме вече готови за снимки и тръгнахме към хижа Плевен в Стара планина. Това е едно място, за което само бяхме чували, но никой от нас не беше ходил. Sad, sad robot. He's a sad, sad robot. He's a sad, sad robot. He's so alone. То само на стежка има 38 см. Едно Чолаков разправя, ще преваля снег, без да има натрупване. 38 см на стежка. Пътя нагоре ни забави заради падналия сняг и пристигнахме в хижата по тъмно, което не ни даде възможност да разгледаме района. Така че трябваше да чакаме до сутринта, за да видим как изглежда мястото.
can't keep me from crying. Don't know how to. В началото на март времето тотално се промени. Честите снеговалежи спряха и задуха силен вятър в продължение на няколко седмици. Много често, виждайки лошите условия, си казваме, навсякъде ще така и тръгваш с една лоша нагласа, че няма да стигнеш до никакво каране. Доста често планината те опровергава и условията се оказват на места запазени и може би точно заради това, че не караш на сериозни линии, си малко по-особен психически и просто се забавляваш с това, което ти предлага планината. Call you on the phone to tell you that I love you, but I'm mumbling. The clock inside my head comes ticking to a halt as I go tumbling into another country where the warm and fuzzy sea is always rumbling. Float along in the sea, it spins around under me. I float along in the sea. La, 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 la. La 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 Имахме една идея да отидем до долината на стражите в Пирин, където да спим няколко дни на палатки. Оказа се обаче, че с багажа, който сме помъкнали, е невъзможно да стигнем до там и затова плана малко се промени. В крайна сметка се докарахме до Василашкия циркус, не много далече от курорта. Въпреки всичко пълен с много интересен релеф, който мислихме само, че няма да имаме сняг, но се оказа, че снега се е запазил въпреки затопленията и всичко, и на северните склонове има пудра.
когато искаш да си направиш палатков лагер в планината, трябва да прецениш доста повече фактори. Като подцениш ли някой от тях и забравиш ли го, цялото прекарване от приятно може да се превърне в някаква агония. Всъщност едно от най-главните препятствия беше обезводняването. Въпреки че два примуса работеха постоянно, не поемахме до толкова тежести, колкото беше необходимо. Което те скапва, в смисъл това е най-лесно нещо, което може да те скапе в планината. Още същата вечер, като падна нощта и като изгряха звездите, ти става ясно, че си струва да си там. Студено е, ама някак си е хубаво. Първа почва да се полеснява небето. Луната беше изгряла зад стражите, сега чакаме и слънцето. И поемаме нагоре до едни интересни места, да се надяваме, че ще има хубаво каране. Преди малко превалихме кракъмите, спуснахме се по тях, като с това горе-долу слагаме край на нашето пътуване и на тая мисия. Те двата дни бяха неочакван подарък от зимата и от планината и изкарахме невероятно. След тези няколко дни на тежки преходи отидахме до Осогол. Присъединихме се към Нико Плъков и Гумата, които успоредно с нас цяла зима снимаха фристайл сегмент. Прекарахме няколко много силни дни в обикаляне и снимане.
ли си, Чичо? Много тежко. Аз направо така излитам напред и дървото. Все едно летях така с ръцете към дървото. Да го гусна. Познаваме нов спорт, наречен Steep Gully Skinning. Този спорт се стига, когато не си много сигурен къде отиваш и като решиш да минеш напреко най-вече. Яворов всъщност беше следващата стъпка в нашето изследване, мога така да се нарече, на нашите планини. Едно място, на което аз никога не бях ходил, нито зима, нито лете. И всъщност бях поразен от красотата на цялото това място, което още повече беше подсилено от факта, че бяхме абсолютно сами в цялата планина през тези 3 дни. Беше играл пак много вятъра по това време, беше се затоплило леко и условията, особено в долната част при хижата, не ни даваха никаква увереност, че ще намерим хубаво каране. Но продължавайки малко по-нагоре, към разложки Суходол, всъщност веднага ни се наби на очи как северните склонове там бяха с запазен сняг. Самата локация беше на около 3 часа от хижата отдалечено ходене и на още около 3 часа от първото място, където могат да вземат с кола, и това малко или много промени нагласата ни към карането, защото ако нещо се случи с някой от нас, може да разчита човек само на останалите в групата да го помогнат и да го спасат. А когато това не е на половин час от курорт, а е на 5 часа от първа помощ, е наистина съвсем различно усещане.
най-емоционалните спускания за мен за този сезон бяха на Явор и Юлия на Разложки Суходол. Какъв ден ще е днеска? North Face Day. 10 април е. Намираме се на горна станция на шлема на Банско и смятаме да караме северната страна на Тодорка, която е най-пълна от целия сезон насам. Някой да дойде. Валю, какво става? Към края на април организирахме пътуване към хижа без Бог, което се очертаваше да бъде може би последното за сезона. Валю и Борис отдавна бяха набелязали няколко интересни линии в района и сега условията бяха най-подходящи. С настъпването на края на зимата всъщност почва да стават метаморфози в снежната покривка и се образува по това време така наречения фирн. Всъщност тогава условията са най-стабилни, защото слоевете се спояват. Пролетното каране с това е специфично, че се освобождаваш малко от мисълта и от напрежението за отцепване на снежни дъски. И това те вкарва в така психологическа настройка за по-изложени линии и също време видяхме точно тогава Газей и североизточния склони, една уникално красива линия, която и двамата веднага решихме, че трябва да се пробваме да я пуснем.
наклон, който през цялото време, от началото почти до края, има чисто изпадане през 50 на метра скали. Наистина трябва за стайки горе да си доста спокоен и уверен в себе си. И всъщност след тази линия ни дойде една увереност, че може дори да пробваме да направим едно спускане, което сме си мечтали от една година. И това е улея на Каменишката кука, който е един невероятен улей, но е вече една стъпка много над всичко, което сме карали през живота си и е едно ново ниво. Стигнахме до там и това беше може би една от най-дългите ми нощи, когато знаех какво предизвикателство ме чака на следващия ден. Чувствах се пред ръба на изпитания. Ние че сме си харесали още от миналата година ето олей на Каменишка кукула, който според Валио не е каран до сега от никой. И самия олей, самото място изглежда освен много красиво и малко хардкор. Колкото я го мисля, вече просто искам да видя какво е отвътре. Лед, улей, ролери, вода, напълно некараеми. И се чудиме дали да продължаваме нагоре и да го изкатериме цялото и най-вероятно се пуснем от някъде другаде. Защото дори от тук надолу в момента в тия условия ще ни е ужасно опасно. Там заставайки, знаехме, че сме заклещени. Надолу нямаме спускане, а нагоре нещата ставаха още по-стръмни, ледени. Може би за един алпинист няма представлява чак такова преживяване, но да се катериш по този наклон и да знаеш просто ритъма, нали? Пик е лопата, ляв крак, десен крак, пик е лопата, ляв крак, десен крак и това догоре. И това те вкарва също в атмосферата на цялото това място, през което трябва да минеш, ако искаш някога да го пуснеш. Защото ако тръгнеш на сляпо на такова място, просто си търсиш белята. Мисля, че стигна за толкова ли адреналина. Края му е това, обаче не е в тия условия. Никога не трябва да се срамуваш, да се откажеш, ако не се чувстваш добре и ако планината ти казва, че просто днеска не е деня. Знаеме, че някой ден ще се върнем на това място в по-добри условия, ние ще сме по-силни като карачи, по-опитни и тогава нещата най-вероятно ще се получат.
Там ли ти е хрълбата, бе? Dick pulls the sheets away. Says, Jane, you look the same as you did yesterday. Not the week before. Jane, where's my head today? Ear left the pillow and my eyes float away. Got a mind to be outdoors. And where should we go? And where should we go? And where should we go? Jane lives on training wheels. The thought of leaving is so surreal. Don't leave the side alone. Two wheels and handlebars. Can't leave all the street signs and the motor cars. Let's find the open road.